Малко преди началото на последното заседание на 46-то Народно събрание се прехвърляме в парламента. Каква е равносметката на партиите за свършенето през краткия мандат на този парламент, ще ни каже сега нашият репортер Виктор Дремсизов. Добро утро! Добро утро, време е за политика и ако първият учебен звънец за учениците днес ще удари, то днес ще удари последният звънец за народните представители от 46-тия парламент. Как се тръгват от парламента, какво успяха да свършат и каква е тяхната равносметка? Първо въпрос задавам към Александър Симов от БСП. Здравейте, да започнем от там. Какво успяхте да свършите в този отново кратък живот на парламента, близо 2 месеца? Вижте, истината е, че практически нищо не успяхме да свършим. Ние ще останем в историята с два поредни парламента, 45-ти и 46-ти, които още са приели два закона. И три, ако броим актуализацията. По никакъв начин това не може да бъде наречен качествен ход на работата, тъй като смисълът на парламента беше да създаде работещо управление. Заради това съществува. Защо не можете два пъти вече, два опита да съставите правителство? Вижте, смятам, че този въпрос трябва да го зададете на всяка друга партия, но не и на БСП. В рамките на този парламент се опитахме, направихме и невъзможното да бъдем територията на диалог, на която така наречените партии на протеста, нови партии или както искаме да ги брандираме, да намерят това, което ги обединява, а не това, което ги разделя непременно. Сега, наречете ме политически романтик, наречете ме политически идеалист, най-вероятно и наивник, но аз наистина вярвах, че в рамките на този парламент новите партии ще разберат своята отговорност и ще успеят да седнат на една маса, да разберат каквото управление трябва да направят и заедно да осъществим тези промени. Наблюдавайки сюжета Слави Трифонов, Татяна Дончева, честно да ви кажа, изпитвам усещането за лек ужас. И то метафизичен ужас, защото идват нови избори, неизбежни са, приближаваме към тях. Ами след следващите избори, кой гарантира, че това ниво на разделителни линии няма да остане? В смисъл, след като един път си казал такива тежки обвинения, тежки, Слави Трифонов нарече госпожа Дончева жълтвестник. Тя самата се усъмни в неговото ментално здраве. Няма лошо. Всеки, разбира се, има правото за това, но тези разделителни линии изкопани много трудно ще бъдат преодолени. Защо изместихте диалога с именно тези разделителни линии? Видяхме в този парламент постоянно нападки от парламентарната трибуна и даже можем да кажем, че всички срещу всички играхте този път. Не, вижте, аз няма да приема множественото ви число, без да се опитвам да споря с вас, защото ние не сме играли срещу никого. Опитахме се да направим играта така, че отборът на партиите на промяната, които са заявили, че искат промяна, а това са 4 партии, с общо 148 депутати, да могат да родят управление, което да каже с Богом за винаги на най-отвратителните неща, които видяхме от ГЕРБ. Това не се случи. И това е болезнената равносметка, ако трябва да направим от този парламент. Можем до утре да си говорим за това, че все пак актуализацията на бюджета беше нещо полезно. Нещо, което трябваше да бъде направено. Но от тук нататък основният смисъл на съществуването на Народното събрание не беше потвърден. А как ще се случи именно това правителство? Хората вече като че ли са изморени от избори и избори, влизаме постоянно в тази рулетка и казвате, партиите голям част вече заровиха, всички мостове изгориха. Ами вижте, нормално е хората да са изморени, защото в рамките на тази година два пъти ги питаме едно и също, те два пъти дават един и същи отговор. И два пъти не правите. И два пъти получават плесница в лицето. Така че съвсем нормално е постепенно идеята за избори да стига до своят абсурд, тъй като хората ясно са показали, че не надариха нито една партия с достатъчно депутати, за да прави комфортно управление самичка или най-много да договори с още една друга. Коя е формулата за успешно? Ами от тук нататък очевидно формулата ще бъде, че много партии трябва да преодолеят себе си, да престанат да се държат като тинейджери, спешно да влезат в зрелостта, да седнат на една маса и да разберат едно, че може да са от различни краища на политическия спектър, но има по-големи задачи отвъд самите тях. Аз смятам, че ние, БСП, не можем да бъдем обвинявани, че не сме го разбрали. Бяхме готови да говорим дори и с Демократична България. Да седнем на една маса дори и с тях, само и само за да видим кои са онези общи теми, по които можем да поработим. Фактът, че не получихме диалог от тяхна страна, беше според мен една от техните най-големи стратегически грешки. Бърз въпрос, какво очаквате от следващото служебно правителство, което утре ще бъде назначено от президента Румен Радев? Очаквам да бъде на висотата на първото служебно правителство. Ние имаме феномен, в който служебното правителство в края на
своята дейност, се радва на доста голям рейтинг. И тук даже не коментирам най-рейтинговите министри, които в момента ги заплитаме в сюжети за нови политически субекти, които най-вероятно... Да излязат от... Да, които най-вероятно се приближават. Нали? Този нов субект най-вероятно се приближава. Но тук ви говоря за такива, дори за такива министри, като Атанас Пеканов, Бойко Рашков и Янаки Стоилов, които показаха качество на работа и които показаха как срещу големите проблеми трябва да се действа с ум, а не с Фейсбук статуси. Добре, именно казвате тези две имена, господин Василев и господин Кирил Петков. Ако те не бъдат министри, знак за какво ще бъде за вас? Знак за това, че влизат в политиката. Знак за това, че тръгват в политиката и смятам, че всеки в България има правото да се опита и да спечели доверието на хората. Добре, благодаря много. Александър Симов, депутат от БСП. Успешна работа. Сега, каква е равносметката на Изправи се БГ, ние идваме? Госпожа Мария Капоне при нас. Здравейте. Как ще напуснете вратите на 46-тията парламент днес, след като дари последният звънец? Честит първи учебен ден на всичките ни деца, на техните учители, на техните родители и честит последен учебен ден на народните представители. Защо учебен? Какво научихте? Защото в този парламент беше нещо като учебно поле за част от младите колеги, а за някои от тях, за съжаление, колкото и години да минат, те не успяха да се научат. Така че затова казвам честито да ни последния ден на Народното събрание. С оглед на краткия живот, успяха ли по-опитните политици да обучат по-младите, след като не виждаме правителство за втори път, втори провален парламент? Не мисля, че за да има правителство трябва да си по-млад, по-опитен, по-възрастен. Това няма никакво значение. Въпрос на диалог, въпрос на общи цели. Ние не успяхме в това Народно събрание, но успяхме да свършим за колкото време имахме и малкото работа, която поне не беше необходима. За мен това беше актуализацията на бюджета. Успяхме да направим всички необходими антиковид мерки, поне минималното количество от тях, които са за бизнеса. От друга страна, 120 лева добавка за пенсионерите от 25 декември, от 300 на 370 лева, пропорционално за всички пенсии, до от 1440 до 1500, искам да кажа тази актуализация. За януари месец те ще получат номинално, независимо дали има правителство или не, същата сума от 120 лева, тъй като в бюджета през 2021 година са включени именно 50 лева добавка. Знаете, че той се транспонира, ако няма държавен бюджет. Ще имаме 650 лева за майките. Имаме трансфер за общините. Ако изключим актуализацията на бюджета, тръгвате си този парламент само с един законопроект за именно прехвърлянето на бюрото и то, ако днес мине отново към Министерството на транспорта. Един законопроект за два месеца. Ако трябва да кажем, за два месеца ние свършихме само актуализацията. Дали днес ще има бюро или не, не знам доколко и как вълнува хората. Това е важният знак за това, че сме започнали от някъде така наречената съдебна реформа. Мисля, че всички чакаха в този парламент и загубиха известно време от нормалния законодателен процес с това да има мнозинство, какво още е то, как ще изглеждат комисиите в зависимост от това мнозинство. И през това време се изгуби едно живо време. Мога да кажа, че единствено комисията на Николай Хаджигенов, която беше много активна, свърши тази работа, която беше необходима, да извади и побоя, да каже истината за това, колко са били подслушваните. Тоест, направи поне първи... Последен бърз въпрос, госпожо Капон, сам. Бърз въпрос на ви питам. Как ще се подобри диалогът, защото виждаме какво се случва между партия на Слави Трифонов и вашата коалиция. Татяна Дончева е с доста критики от Слави Трифонов. Тя обратно този диалог. Не ме вкарвайте в лични отношения. Винаги съм смятала, че диалога и най-големите дискусии и дебати могат да се водят с това да нямаш лични нападки. Винаги съм смятала, че трябва да има мостове и ще ви кажа, че нашата коалиция е именно този пример на консенсус. Между Майя Манолова и мен в 2005 до 2009 година има едни от най-тежките дебати в тази зала, но ние никога не прекрачихме тази граница, която можеше да наруши, когато е необходимо да бъдем заедно. Ние сме модела на консенсуса и на компромиса, който се прави в името на страната.
Ние не бяхме просто малка група. Ние бяхме най-активната и най-работливата група и смятам, че всички законопроекти, които сме внесли, са перспективата за това какво трябва да се случи в страната, особено в икономика в спешен порядък. Добре, благодаря ви много. Сега да разберем и какво видях от този парламент, от ГЕРБ. До мен е Александър Ненков. Здравейте, господин Ненков. Тръгвате се от този парламент и като че ли приехте само една актуализация и може би днес един закон свързан с съдебната реформа. Два законопроекта за два месеца. Не ли твърде малко? Ами ако включим и предишния 45-ти парламент, ще установим, че всъщност сме си губили до голяма степен времето 6 месеца. И ще ви кажа защо. Да, прие се актуализацията на държавния бюджет, но ние и до ден днес смятаме, че тя не беше необходима. Да, госпожа Капон каза за пенсионерите, да, това е добре, само че разликата е, че това ще бъде, не беше добре служебен кабинет да внася актуализация на държавен бюджет, не беше добре един разпокъсан парламент, без мнозинство да приема подобни дългосрочни решения. Говоря за актуализацията на пенсиите, въпреки че тя трябваше да се случи, но това трябваше да се направи от едно наистина редовно правителство с една дългосрочна визия, с една цялостна реформа в пенсионната система и да бъде изпълнявано от същото правителство, което би си внесло този бюджет. Аз до ден днешен твърда, че ако това Асен Василев беше финансов министър в редовно правителство, никога не би си позволил и трябваше да изпълнява този бюджет дългосрочно, нямаше никога да си позволи да внесе актуализация на този държавен бюджет в една такава разпокъсана ситуация, в която се намира в момента парламента. Защо, казахте сам, близо 6 месеца не успяваме да видим редовно правителство? Всички преговори буксуват или не се случват? Много е прост отговор, поне според мене. Всичките партии на промяната, които така широко лансираха идеята за ново начало, за някакъв, ако щете, нов морал, нов път, всъщност не искат да се изцапат, не искат да се изцапат ръцете. Защото когато управляваш, трябва да взимаш решение, трябва да си идеологичен, трябва да търсиш компромиси. Нали не си мислите? И всъщност никой не е питал ГЕРБ дали му е било лесно като мандатоносител толкова години да успява да балансира между своите коалиционни партньори. Нали, както ние с тях, така и обратно, разбира се, не искам да поставям под съмнение, че и двете страни са, двете посоки на движение са трудни, но никой не ни е питал дали ни е било лесно, защото това е един много труден баланс. Само че партиите на промяната не искат да извърват тази крачка. Много е лесно да си кръшлив, много е лесно да си на улицата, много е лесно да си опозиция, както всъщност се оказа в този парламент, нали, парадоксално, но излиза, че всички партии са опозиция, всичките парламентарни групи се държат като такива. А в крайна сметка обаче, смисъла на предсрочните избори, смисъла на парламентаризма и на смисъла на конституцията е да се състави редовно правителство, на никой няма да му е лесно. Само че да управляваш означава да си запретнеш ръкавите и да се хванеш на работа, а не да се правиш на опозиционен лидер, защото хората са гласували за тези три партии, партиите на промяната, с идеята, че те ще състават едно ново редовно правителство с нов хоризонт. Така ще видим, надяваме се. Благодаря много. Пожелавам ви успешен последен работен ден в този парламент. И така ще успеем да видим дали този път партиите ще успеят да стават правителство в следващият парламент, а именно 47-ят. Репортер Виктор Дремсизов на живо от коларите на парламента и неговите събеседници, които споделиха своята равносметка за свършеното от 46-то народно събрание.